Пристига. Нито пречем на кръстовище, нито на това кръстовище, нито на това кръстовище, нито на това. И така. Вземаме централно място. Не, какво ще правиш пак, бе? Отивам на плаж, трябва да се намажа. Клетките са уникални, но много духа. Здравейте, травелчета! Отново сме на 5-6. приключение. На матч. Така, първо, значи, отиваме към Панор планина, първо, по принцип. След това отиваме на мач в София. И следващата локация ще я запазя в тайна, оставите в видеото, за да видите къде ще е. Пак ще е около София. Този път отиваме малко в столицата, да станем ние граждански чедата. Да видим как ще паднем сигурно от Испания, но все пак отиваме да се направим кефа и да се разходим. Така че следете видеото, надявам се да ви е интересно и да видим какво се случи. Ще има ли някакви ексцес? Не би трябвало. Пристига. Нито пречем на кръстовище, нито на това кръстовище, нито на това кръстовище, нито на това. И така. Вземаме централно място. Его е. Хоп! Така сме. И следващата ни дестинация е там горе, някъде. Да видим след колко време ще го качим, като при положение, че карта ни го дава. Час и половина. Принципно и в интернет пише толкова. Да видим. Не пише, че е нещо екстремно, нещо вау, но сега ще разберем. Не, какво ще правиш пак, бе? Отивам на плаж, трябва да се намажа. Като миналия път ли? Маза са и пак изгоре. Намалям щетите. Това е цялата работа. Това е всеки един път. Сега се движим от задната страна. Много духа, извинявам се. И така. Движим се по пътечката. Имаме около 500 метра до мястото. И не след дълго виждаме заветната цел за деня. Вече след около час и 10 минути вече сме на върха, връх Столо в Панор планина. Клетките са уникални, но много духа. Просто сега ще ви покажа.
Горе не съм снимал, защото вятъра беше брутален. Сигурно към 20 км в час сигурно бяха самите... Какво са викали? Добре, порива на вятъра. Даже като пуснах дрона направо изтръпнах. Просто щом ми изписа на дисплея Strong Wind, сериозна беше работа, ама надявам се да съм направил някакви кадри. Така че, общо взето, лежерна разходка в парка сме днеска. Утре ще видим какво ще е, нали не? Да, и утре да. Ще видим какво ще е там. Дано да ни духа там много, че поне там може да направя още някой друг кадър, за да има за видеото и за социалните мрежи, естествено. Но не го правя като цяло само заради това, правя го за удоволствието, знаете, че обичам много планината, така че наслаждавам се на макс. Като цяло има маркировка, само да кажа, че е червена маркировката, тук горе си има маркировка. Изминахме го за около час и 10 минути, така че спокойно, нали, ходи, не е чак да сме бързали нещо. Така че всеки, който желая да го посети, да знае и да го има на предвид. И гледайте на какво попадаме, каква реликва тук. Право не се знае на колко годините и нещо. И още върви. Майко. Нищо, че падаме с 3-0 за първото по време. Много е добре. Може да падаме с 3-0, но на мексикански вълни никой не може да ни бие. Ходим тук по ендикато малко. Ама се прибираме дека цял, общо взето. Ходим да се намеря шоколад, че ми се иде. И се прибираме. Тук някакви палачинки виждам. Ама няма да е. Свършат ли работа? Не. Нищо, че паднахме с 0 на 3. Поне беше интересно, що го е. Достоен резултат. Да, в сравнение с това, че играем с Испания, нали? Сравнително добре. Вече го съм чак ме присипнал, ама да много тренера, окей. Подкрепата ти не даде резултат. Толкова си. Когато е такова. Айде, до утре сутринта. Добро утро. Ходихме за банички сутрешни. Да, и ярянче. И сега се отправяме към новата дестинация, която ще е на около час и половина, към Яблонишкото ждрело. Това ще е първата локация за деня. Втората, аз ще видим дали ще можем да стигнем и до нея. Но ще ви кажа малко по-късно в клипа.
Значи първоначално решихме да направим ждрелото на река Ерма, като в момента вече сме на паркинга. Пътеката стартира малко след този мост, е там отгоре. И ще се насладим на красивите гледки и ще се качим догоре до църквищата да видим каква е гледката оттам. И така, може би най-вероятно ще направим и кръгов маршрут. И ще видим дали ще остане време и за яблонишкото ждрело, като смятаме да хапнем някъде. Може би точно тук на паркинга зад мене. Има нещо подобно като захапване. Ще видим после като слезем дали ще е отворено и какво предлагат. И така, общо взето ще е хубав ден днеска. Хубав и слънчев се надяваме да е деня. В момента е около 12 градуса. Леко хладничко, но е приятно за момента. И започваме с яко катерене нагоре, естествено. Следваме жълтата маркировка и ето такъв бър. Не знам дали се личи много на камерата, ама сигурно е 45 градуса, естествено. И така, нормално, като за сутрешна закуска да се раздвижим малко. И след дълго стигаме до тази пейка и беседка, като продължаваме нагоре, където са стълбичките. Панорамните гледки са от тук. Това за момента. След около 30 минути вече сме на църквището, където е на река Ерма се намира, най-високата точка. И от тук насетне пускаме малко дрона, правим някакви кадри и най-вероятно ще се върнем по другата пътека, която е обиколна най-вероятно. Ще видим как са нещата там, за да може да направим и цялостна обиколка. Като цяло до тук е само катерени нагоре. Не е кой знае какво, но пак 30 минути без да спираме си го направихме.
непосредствено преди таковата и тук има една жълта маркировка и се слиза най-вероятно насам надолу. Това е след като се качите на върха и се пускате надолу. Сега ще видим, но мисля, че от тук трябва да е пътя. Внимавайте, че е сипест. И сега ще видим на къде ще продължим. За момента сме хванали правилната пътека. Имайте на предвид, че за слизане е доста стръмна. В смисъл доста и е писаклива, просто по-внимателно да се ходи. Все пак е обезопасена, има си ето така безопасителни. Но все пак внимавайте. Първото мостче, само че не сме много сигурни ще издържи ли, няма ли. Един по един сега ще минаваме, нали? Докато не минем няма да разберем. Оф, майко. Хайде, тръгваме. Естествено, като всеки един път ние ще направим обратната. Ще тръгнем първо нагоре, после ще тръгнем към началото на пътеката. Гледайте за какъвто ни остава въпрос. Най-вероятно не снимам, но е доста интересен. Общо взето пътеката е малко по-вляво след това, като идвате от тази страна. След като излезахме от тунелчето, сега се налага да слезем надолу, за да стигнем до паркинга. Като ще мина през тия мостчета. И така, как е нет? Супер! Разходка в парка, не ти казах. Продължаваме надолу. Вече сме на паркинга, почти като тук има доста голям, не знам как да го нарека, като парк, в който има доста беседки за децата, катерушки с барбекю. Всяка една тук беседка е и може би е адски приятно тук лято да се съберете, да хапнете, да си направите барбекю, щом има такова място, за където може да си направите барбекю. Ето така изглежда една от тях и е много красиво. Приятно сред природата. Топ локация. Пристигнахме и на третата бонус дестинация за този преход, а именно Ябланишкото ждрево, като по принцип, доколкото четахме в интернет, самата екопътека се стига само до Сини вир и не може да се продължи нататък. От тук до Сини вир ни го дава около 40 минути. Да кажем, че отиване и връщане не повече от час и 40 минути някъде. Така че, общо взето, може би, сега ще видим какво ще е пътеката и може би ще е като ждреглото на река Ерма, подобно. Няма да е кой знае колко тежко катеренето. И ще е разходка в парка, нали Неди? Да. Като това е началото на екопътеката. Качва се този боир. Тук един голям сладур има. Куче. И това е старта на самата пътека. Пейчите си има отново, както беше при ждревото на река Ерма. И тук по същия начин. След около 15 минути, 20, и стигаме до първото мостче. И реката е доста маловодна в този период, може би заради лятото. И така
така, продължаваме напред. Имаме още около 10 на минути. Наистина пътеката е разходка в парка, честно казано. Няма никакво изкачване и слизане чак толкова, така че спокойно можете да дойдете с децата и да се насладите на природата и на красотата й. Мостче между скалите и трябва да се качим някъде нагоре. Като това е гледката отстрани и това е гледката отдолу. Вече се намираме на коритото на река Ябланица, като за наше съжаление зеления вир го няма. Река Ябланица също. И в началото на септември вече сме 5 септември. Положението е такова. Не знам по принцип дали така пресъхва, но е плачевна ситуацията. Много жалко, че вижте колко е била дълбока реката. Ето там точно където е зеления вир. Не знам откъде идва това безводие, но е много зле. Напишете само в коментарите долу, по принцип така ли пресъхва цялата река и виждали сте го в това положение ябланишкото ждрело и зеления вир, че ми е много съмнително. И така стигнахме до приключенски вариант на влога. Стигнахме до ситуация, в която има мостче тук, където по принцип в интернет пише, че няма пътека, т.е. разрушени са някои неща. Да, наистина са разрушени. Просто не дейте мина за тия, които не обичат приключенията. Ние в момента минаваме, защото искаме да видим докъде стига като цяло и докъде може да са мини, за да може да бъдем някаква актуална информация да дадем, защото повечето в интернет късмечели не са чак толкова много актуални, са преди години като цяло. Сега ще продължим нагоре, време е да прехвърлим вече ждрелото и се надявам, че нататък пътеката ще е по-добре. Пътеката, която заобикаля, слиза точно е тук от тази страна, където е табелата. Синия вир е насам, зеления вир е насам, а насам е паркинга, който спряхме колата и тук е пътеката. Като, сега нека да обобщим за всички, които да знаят правилно. Не препоръчваме да правите този маршрут. Тоест, стигнете се до зеления вир и оттам се върнете. Ние решихме да го направим, тъй като имаше 2-3 места, където бяха по-опасни, като примерно мощите, които не знаехме дали са, които са на ждрелото, на самото ждрело. И имаше 1 или 2 пропаднали места, където не можеше да... Може да са мини, но не е препоръчително, така да го кажа. За тия, които търсят приключения, направете го. Определено е приключенски маршрут. Просто на някои места липсват стълбички, дъски. Губи се пътеката от време на време. Нали, пак ползвахме естествено помощта на маповете, но въпреки това пак са губи на места пътеката. И естествено слизането ни беше тук по един улей, вместо да заобиколим, като мислихме, че това е пътеката. Има втора пътека един вид. Но, както и да е, просто който обича адреналина, нека да го направим, но който е по-така разходка в парка, да си Разходката в парка е до тук някъде. До синия вир, до зеления вир. До зеления вир и след това навръщане. Така че това е, което може да обобщим като маршрут. Дойде най-хубавия момент от прехода, а именно да сме на маса. Изкарахме късмет, тъй като колата ни е тук, заведението е точно до колата и беше отворено. Така че решихме да седнем да хапнем и след това ни чака 4 часа прибиране. Минимум. Така че най-обичам така да сме. Ето тараторче, кебабченца, пилишко. Топ. Уникално. Любимата ни част. През цялото време си мислех за това. Оставаме ви, сега ще хапваме вече. И така, трябва ми очита, приключва нашето приключение.
приключение, двудневно, с красивите гледки, които посетихме и местата, нали, все пак. Надявам се, че ви е харесал и този влог. Ако е така, поне оставите едно харесване отдолу, някой друг коментар и ако искате да гледате подобен тип видеа все още, абонирайте се за канала. Чао, чао и до скоро! Чао!